Сега ще ви покажем как се прави таратор. Първо изсипвате краставиците. Настъргани сме. Можете както се решите, така да си ги нарежете според вашия вкус. След което добавяме чесън. Също съм го щукан. Както си искате, може да ски липки. Може и цяло. След което добавяме сол. Вече на вкус, както се решите. След което добавяме и най-важният продукт, млякото. Вече има много видове мляка в магазина. Вие ще специте в кое искате. Добавяме олио на вкус. И ще добавим магданоз. Аз слагам магданозче, защото така ми допада. Може да сложите копър и според вашия вкус. Така аз ми допада. Сега ще разбъркаме цялата. Ще се разбърка хубаво. То меши. Така. Оха, ще има страшно хапане. И накрая, за последно, ще добавим вода, за да разбием цялото сътворение, което сътворихме. Разбъркаме много хубаво. И вече сме готови. Това беше всичко от мен.